В Евангелието от Матей, глави 5, 6 и 7, се съдържа вероятно най-добрата проповед, изнасена някога. В тези глави откриваме най-задълбоченото обобщение на принципите на Божието царство. Това е в началото на службата на Исус и във въздуха витае очакването на тълпата, която е изтощена от живот под римско робство. Може би Исус като лидерите днес ще изнесе своята предизборна реч и ще заяви кога и как Израел ще се освободи от римляните. Може би това е моментът, за който народа се е надявал и очаквал. Когато сядат на склона близо до Галилейското езеро и Исус започва да говори, бързо става ясно, че ако са очаквали такава реч, то те ужасно са се заблудили. Исус започва със списък на хора, които са благословени, бедните по дух, скърбящите, кротките, милостивите. Това не звучи като списък на хора, които ще наделеят над могъщия Рим. Блажени миротворците, блажени онези, които са преследвани заради правдата. Исус има по-дълбока вест от онази, която тълпата иска да чуе, защото Той иска те да бъдат освободени от робството на греха. Исус продължава и отхвърля по индиректен начин гордия менталитет на своята аудитория. Използва аналогия с сол и светлина и им казва, че трябва да бъдат сол и светлина в света. Не трябва да задържат и да пазят цялата истина само за себе си, но трябва да я споделят с други. После продължава и говори за закона и отива отвъд обичайното разбиране по темата. Прелюбодейството не е просто физически акт, но то започва в сърцето. Този начин на живот е в разрез с онова, което обикновено те чуват от религиозните си водачи. Исус казва, чули сте, че е било казано, обичай ближния си, а мрази неприятеля си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и се молете за онези, които ви гонят. Принципите на Божието царство, на които Исус получава, са все още актуални и приложими и днес. Исус окуражава слушателите си да живеят един благочестив живот, да дават на бедните, да водят активен молитвен живот, но най-важното – да не правят тези неща на показ и публично. Исус учи, че трябва да поставим Бог на първо място във всичко, над своите ежедневни въпроси и грижи. Но първо търсете Божието царство и Неговата правда и всичко останало ще ви се прибави. В глава 7 Исус Христос говори за важността да искаме от Бога чрез молитва, защото нашия небесен баща желая силно да даде добри неща на своите деца. Проповедта завършва като Исус отбелязва колко е важно да направим това, което сме обещали. Дървото се познава по плодовете и не всеки, който претендира, че е последовател на Бога, е наистина такъв. В края на времето ще има мнозина, които мислят, че са на страната на Исус поради добрите си дела. Но за Исус не са важни само делата, но делата извършени от правилни мотиви и с правилно отношение. Когато тази проповед завършва, Библията казва, че множествата са удивени, защото Исус ги получава като някой, който има власт, а не като техните книжници. Принципите, които Исус представя, показват как трябва да живеят последователите му и те са издържали проверката на времето и са валидни и днес. Тази проповед определяме като една от най-добрите и би било прекрасно да чуем как Исус говори тези думи на хълмовете, които заобикалят Галилейското езеро. И днес е предизвикателство за нас да разкрием в живота си принципите на любов, състрадание, прощение и надежда.